Здравейте хора, в днешното видео ще играем в Fortnite. Завръщаме се в Fortnite с Алекс. Аз така не съм снимал с Алекс на Fortnite. Защото той преди не можеше. Ти никога не си снимал с мен на Fortnite. Не исках и да снимам, ама добре. Нищо не съм казал. Така, какво искаш да играем? Battle Royale или Ranked Battle Royale? Сигурно в Battle Royale, защото... Не бе, дай по-добре Ranked, защото там печелим поне някакви награди. Батъл, там ще загубим в първата... Добре, стига ми се обясня, давай, реди. О, Митко, Да. ти си 8 левел. 8 левли са. Готин там си, мам. Добре, Митко, ти знаеш ли, че мога да участваш в Fortnite за FNCS-а? Брат, според теб ще спечеля ли? Имам някакви надежди, обаче все пак мога да участваш в FNCS-а. Що ми имаш буги даун? Мога ли да участвам? Хора, пишете долу в коментарите дали мога да участвам. Може да участваш, ако имаш само буги даун. Я да видя те къде са, там показват FNCS. Ага. Soul Victory Cup, PlayStation Cup, Battle Royale, Metallica. Това е заключено. Сключено е всичко. Не знам, що на мен Металика сезона това ми ще е на кефи. 18 юни, това е минало. Mondays. Юли. 16 юли. Почваме. Хора, стойте по един лайк, за да ми пожелаете късмет. Охо, брат, от отдавна не съм играл. Човек. Между другото, Алекс ме накара, аз изобщо не исках да игра в Fortnite. Между другото. Смятах, че Fortnite може да ви хареса. На мен не че ми хареса. Те пак това си ти сега, какво ти кажа? Айде, разбиваме се. Още 27 секунди, човек. Митко... Това не мога да чуя. Знаешко, аз ти имам там, дет няма да отидеш ти. Не бе, Митко, там има едно нещо. Моля те. Аз вече умря. Аз къде кацнах. Тук няма ме намериш. Ако играх на криница, тук нямаше никакъв шанс да ме видиш. Митко, ти къде си, бе, брат? Брат, ние почваме. Айде. Бай-бай. Брат, какво бай-бай, бе? Аз съм пред тебе. Не бе, казвам бай-бай на автобуса. Брат, ти си маркнал нищото, бе. Просто да се съгласиш, че там ще падне. Просто да се съгласиш с мене, че аз отивам в една база. Да, бе, брат. Митко, поне ми остави някакво оръжие. Не знам и аз. Остави ми някакво оръжие, бе. Ако има. Ей! Тори науп. Какво взе? Синьо SMG. Да, бе, това да си го отворих. Това не е честно. Да има харпун, така че ела да го вземеш. Къде е този харпун? Тук може да има. Мините. Да, ето го взема харпун. То харпун, какво може да прави, не разбрах. Може да убиваш хора с него, да се фащаш за коли. Ланшот ли? Ланшот ли? Не, ланшотва. Виж, аз какво взех, това какво е? Какво направи това, бе? Това честно казвам, не знам какво прави. Това ще ни хилне ли? Не ма хилне. Чакай, бе, това май убива, бе. Не знам. Чакай, бе, те не са ли чупеха? Не. Айде, идвай. Аз помня нещо, че се чупеха. Имаме ревайв ван до нас. Айде, се парзадаме. Любимото ни нещо е да се... Парзадаш. Да. Както се викаше, не знам. Слайд. Айде. Прибих се. Игра Майнкрафт. Боже господи. Остави оръжие. Има синьо оръжие. Стига, бе! Дай да го видя как стреля.
си го запазя. Не, всъщност ще ти го дам, защото няма мерник. Ето, дръж. Да, бе, няма мерник. Радвай се, че поне имаш оръжие, защото можех да го задържа. Има мерник, брат, на теб мерни ли ти трябваше да стреляш? Не, просто ми е по-лесно с мерник. Още ланчест. Брат, буквално аз съм пълен с някакви бокуци. Еми, все пак ти си гардероба в тая игра. Няма какво да... Митко, мога ти дам оръжие. О, оръжие, намерих си. Митко, мога ти дам SMG, ела. Искаш ли харпуна? Не го искам. Що бе? Ето ти SMG. О, помпа си намерих. Ето ти SMG, ми дай помпата, бе, братле. Не. Добре. Значи аз си взема SMG-то. Аре, бе, брат, дай ми поне някакво твое оръжие, аз имам само едно оръжие. Добре, аре, ще ти дам харпун. Добре, дай ми го. Защо я взех тази гнусна простотия, бе? Ти май са тролна сам себе си. Взех някаква тъпа бомбичка. Бомба. А, чакай, бе, има колаба. Митко, ето ти минита. Брат, аз Добре. Къде Ето са? 4 минита. Брат, ела в колата. Тук има къща, аз отивам в нея да видя има ли нещо. Аз ще карам колата. Не мога. Айде да се умитаме. Уи! Але! Сега ще съм на макс. Охо, колко хилчета. На мен не мога. Някакво оръжие, вземи го. Мая някакво SMG, не знам. Не, това е... Да, това е SMG. Както се вижда. Я да видим. Аз искам да си. Дето е със смерник. Добре, смерника моето. Аз тук ще взема щитна. Митко! Аз тук взех някакви такива защити. Аз ще мина през портал. О, не знам какво е това, но намерих нещо. Какво намерих? Брат, ела да видиш. Идвам. Виж какво намерих. Какво? Виж ми ръцете. Това са ръкавиците на ония магнит. Митко, цъкни ляв бутон. Цъкни десен бутон. О, това е защита! Това са най-якото нещо на света. Не, вярно, ръкавиците на... ония... как се викаше? На кой? Брат, не извикам я, как се викаше? Хора, пишете долу коментарите как ви се вика. Не, той в последния тир на батъл. Мегалодон, ръкавиците на Мегалодон са някакви... Добре, значи те ръкавици са най-опи нещата в света. Така. Не, ръкавиците на Мегалодон са малко по-силни. Айде, какво направи това? Шока, бе, къде Митко, отидам? бягай, имаш безкрайен спринт. Бягай. О, айде, мачко. Ма то безкрайен спринт е за малко. Знам. Тук има бот, че си взема някакви тапанарски неща от него. Вземи ми някакви патрони за помпа, ако има. Не 6. мога. Това място вече са го лутнали. Не. О, човек, чакай си викам, това банан е някакъв човек. Какво има? Той ми даде някакъв щит безплатно, не знам. Боти. Че трябва да си пренареда инвентара, че ми е пълен гъс. Аз трябва да пия малко. Да си хилна на макс. Така, Не ми трябва. хилнах си на макс. Вече съм 200. Нека да се празаляме по това. Не, бе, накъде, бе? Уи, Алекс, здрасти. О, патрони. Няма нищо интересно. Митко, имаш ли патрони за помпа? Не. Аз затова точно питах дали имаш. Тест. Намерих още едни такива ръкавици. Намерих някакво много силно. Ръкавици! Алекс, намерих още едни такива. Не ме интересува, намерих ръкавиците на Мегалодон. Верно ли? Погледни ми ръцете. Те какво мога да правят? Те се Мръдни се, бе, дебел. Те какво мога да правят? Митко, има тук още един. Има
още едни ръкавици, виж. Да, аз точно ги отворих. Тук. Свали ги, тук. О. Ай, това ли са такива ръкавици? Да. Да, по-добре ги смени. Това не са безкрайни. Ама, Митко, виж, цъкни, излез навънка и цъкни десен бутон. Ма те не са безкрайни. Ама пак са силни. Не бе. Само това ли мога да правят? Цъкай редувай лав и десен бутон и ще се изстрелваш напред, примерно. Значи те са си безкрайни и се зареждат. Да. Добре, защото ми пише... Добре, да няма значение. Тук има... Да си взема ли тези ръкавици? Вземи си ги, ако искаш. Аз искам. Но трябва за мен слабо оръжие. Аз имам 2 сини и едно зелено, а тя ми е помпата. Помпата дали ще използвам? Помпата е силно оръжие, така че... Кое да вземам пистолет? Да махам пистолета, SMG-то или помпата? Пистолета махни. С Богом пистолетче. Аз идвам с двете ръкавици. Имам щит, аз ще пазя с тези ръкавици. Чакай аз да... И двама са! Къде бе? Чай, кой той е бе? Човек! Намери Ще го стреля. някакъв нинджа. Къде той е? Избяга. На къде бе? Браво бе. Не, върни ме тук. Толкова има. Не, идват. Ще го причакам. Идва. Опа, ето го. Помощ, брат! Бате! Алекс! Хора, казахме ви, ние сме много слаби. Виж ми Дани, обаче той не можем да го оцеля. Малекъв добър. Брат, аз се озможах да го оцеля. Хората могат да видят на камерата. Хора, можете да видите колко сме слаби. Стига бе. Имаше доста добър лут. Да. Той имаше и рък. Той май ни взе ръкавиците. Той е моите.